Ще продължим с една а, друга снимка в момента, една друга тема. А, става дума за магистрала Струма. Виждате какво се случва в този снимка. Отляво е стратегическият обект, който пречи на магистралата да мине оттам, а от, а, от а, дясно всъщност е чакъла и пясъка, който представлява всъщност, а, а, тракоримският град Скаптопара. Според общ срочен план в община Бългоевград, магистралата при Бългоевград трябва да мине през земеделски земи и едно футболно игрище, както виждате. Обаче, за да се спаси футболното игрище, Агенция пътна инфраструктура променя трасето и сега магистралата ще мине през Трако-Римския град, скартопара. Това е ценностната система на мутрофеодализма в България. Едно футболно игрище е по-ценно от разкопките и хилядолетната история. Това е, за съжаление, констатацията. За това, разбира се, е недопустимо магистралата да минава през това римско-тракийско селище. Тя може да мине спокойно през тези територии, на, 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 които видяхме на земеделските и, и футболните територии. Само, че а, за това се изисква малко повече отговорност към миналото. А както знаем, както жителите на София знаят и вероятно и в другите градове, историческите ценности на нашия град се остават да се разрушат, защото там има нечи инвеститорски намерения за високи сгради, за нещо, което е много по-доходоносно отколкото това, което съществува. Между другото, днес видях едно много интересно клипче, което ще поискам авторските права на неговите автори, за да пуснем другата седмица, на гарата, която е служила за да обслужва парк Врана едно време. Едно време една гара Царска гара, много красива, която е в пълна разруха, естествено, в момента и която ще се срине и която е, е оставена да се срине.